Здравейте, твичери! Тук сме в джунглите, сега ще търсим големи щуки. Прокопали сме си път през едни папури, стигаме до един остров и ги почваме. Искрено се надявам да успеем да хванеме нещо. Взел съм въдица за костур, въдица за щука и въдица за сом. С нея ще започнем. Почваме от най-малкото към най-голямото. Ако няма сомове, щуки, ако няма щуки, костури. И да видим дали изобщо ще хванеме нещо, защото го дават ураганен вятър. Имаме много малко време преди. Марто се направи, че му кълве за пред камерата. И имаме много малко време преди да задуха ураганния вятър. Така че ни пожелайте успех, напийте лайковете и той вече задуха. Айде, почваме ги. Това са тия малките пинюшки тук, дето патрулират. Това е големо. Това е големо. Щукле. Ех, как си помислих, че е костур. Първото щукле, хора, удари мега зверски. На фишовицата. Нагази, бе. Кой е с батуш? Щукле, малко. На силикона за костур. Е, тук е на косъм. Да, то е за новия аквариум. Удари на фиш двойката. Виждате, щукичката има охапвания от сом, прохлузвания или от друга щука, но са зараснали. Това беше първото щукле, за съжаление много дребно, сега ще се опитаме да проверим дали вятъра не ги е издухал вътре в папурите, но без значение дали духа, дали вали, когато сте за риболов не трябва да се отказва. Както ви каза европейския шампион по борба, той е направил първо 9 капота преди да хване риба, има някои колеги, които се отказват и почват да мрънкат още от първия риболов. Трябва упоритост, това е в спининга да надхитрите рибата с изкуствена примамка. Така че, въпреки обстоятелствата, не трябва да се отказват. Сега си взех новите цайси от тези, които ги амбок. Ако не сте гледали анбоксваницата, отидете в другия канал и ги вижте. Избрах си за мене модела Fish Pro. Сега ще видите за какво става на въпрос. Подробната анбоксваница и всички модели може да видите в канала Twitch Fishing Shop. Аз сега ще ви покажа какви си харесах за мене. Ето какво има в кутията. Кърпичка, стикери, гаранция. Сега ще ви покажа цайсите какво представляват. Тия са брутални. Точно камуфлажно зелено тук за папурите. С седници. Като трансформер са. С жълтата плака, така че дори и да сте без шапка, отгоре не ви влиза светлина и отстрани. Затова са Fish Pro. Сега продължаваме да ги ловим, дано успеем да хванем някоя читава риба. Чакай да не се изгубиме в тия джунгли. Дай в джунгли. Дай, че качваме двойце, чанки. Ужас. Дай, куприви. Аз поне тази сомската въдица мога да използвам за кол. За подпиралка. Ма то става се едно ще лова алигатори, точно се едно съм на лов за арапай, ми се чувствам в джунглите, ватко. Няма какво да ми се опре. Чувствам сила, класа и респект. Най-важно е държите линията, опъната хора във вятър и мятате с по-тежки глави. Е, сега излезне едно бебенце с клубна по силикона, но идеята е да хванеме някоя голяма буца. Върха при вятър се държи ниско долу. Ниско долу, за да може максимално да не духа влакното. Ниско долу и с тежки глави пак може да избегнете вятър. Хванахме и първия костур за сезона и то едър. Едър бабачковец, но е бял на сирене, както се казва. Понеже няма абсолютно никаква шарка, водата е крайно мътна. Това път на канибалас, на Марто Вайц. Но беше хубав удар на добър костур. Това го взимаме за баса хора. Ще го пуснем битка с баса в аквариум. Така че останете да гледате шоу, като приключиме този риболов. Много яко натресе това костурче. Май няма да се местиме. Его костуракис. Много безцветен. Пъргавелник. И удари мега добре на въичката на Марто. На той е Троут Слендър. Ударих още едно костурче във вятъра. Ей, това от нека е отвътре зебе. Бръмбазлъки са, ооо, башчо ще яде хора. Гледай как го е взел, ма доста отвътре, още са дебелшки, още са дебелачите. Още един костур. Как удари, виждате какви са им шарките. Марто, с твоята въдица ги пръснах. Сигурен съм. Его е, ма гледай какви не имат никакви шарки. Кристални. Тие не са от моите, така че ще има хапване за бас. Останете, за да гледате погрома.
Нещо голямо ли ти натрес? На директлина, ама не мога да смея на директлина. Ма голяма ли е? Не, не е сигурно каракуда ли е сомбия. Ма верно е нещо голямо, човек. Ама не смея да го... Уха! Каракуда, огромна е. Е, сега ще я кепна. Марто! Не бъде там кепа. Шаран 10 кила идвай, бе! Огромен! Това е такова, опало ли, какво му бе? Ох! Ама не смея да го напъна, защото в началото седи и тя си едно не усети. Дали ме пита, дали искаш каракуда. Уха! Знаеш къде съм я нацъкнал отпред на... Право в десетката ли е? Ей, право в десетката, човек. Чай да не падне да ти го скърши. Тук яло ли е нещо? Не бе, паднали си. А, може някой сам да... или нещо да... или той има видра. Видрата, ако е... чак сам. Държиш ли здраво? Да, държа. Да стане тук някаква галимация с куката. Айде отвори сустата. Гледай къде съм я зашил, едвам за... Да. Ма това са много хуби каракуди. Ето такива скачаха отгоре. Къде да я остава? Е, във водата. А, ще я вземем за аквариум. Та ще е много голяма. Да, много голяма. Знаеш какъв имам? 500 литра и един бас 40 сант. Малко по-голем от каракудата. Та голяма, ще го... ще такова, ще взима кислород яко. Трябва някой по-към шамърче, ако удари. Тази... Да, е хюч. Това е яката каракуда. Да. Интересно, че от двете страни няма. Значи това може някоя мрежа да е... тук, да, защото виж, че симетрично от двете страни точно. Да, или мрежа, или някой сомат си луя. Не, сома прави като шкурка, смисъл, да. Остава такива дребни дръскотини. Тук не е надрано, тук е като... Да. А, може като са хвърлили хайвера, като са матят и шаварите, да. Да, ехе, тая е супер каракутка. Тук е пусна. Да, може. Тук е плитко. Сега, преди да нахраним баса, ще избереме подарък на Крис. Даката, Марто и още няколко човека ще му правят изненада и ще му взимат разни работи от Fish Fishing Shop-а. Поръчали са му гащеризон, обувки, елек и сега ще му взимат още нещо. Пълно бойно за пастърва, сега ще видим какво ще му изберат, сигурно и цайси. И не забравяйте, преди да почнем да храним баса, всички, които са жалостиви, да угасат тубата, защото гледката няма да е приятна. Но това е естествената среда и естественото хранене на такива хищни риби. Казах ли ти, Дака, е това елек? Той е много с караваджийски бутан. То ли ще му взимате или Рон Томсън? Сега ще видим. Ромчето ще му взимате. Рона има по-големи джубове. Оня си е баш токарски мол на блъска, ще стомаш там. Да, това е повече като мухарски. Това си абсолютно с пичо краса. Това е може и обаркан, като ходиш на разходка. Тъй да си го вземеш, е така. Нали сега новата визия е такава. Що тук имаш и той за кеп. Не, е това е като за тебе. Иначе не е лошо, но много малко чубър. Той е баш ти мухарски лак. Добър е, ма побира малко сравнение с Рон Томсън. Рон Томсън побира повече. За магари. Той има много лебата. Тук съм си служил фарата, фурота. Тук ми е кутията с канибали. Тук има една кутия с големи канибали. Нож, фенер, кантар. Тук отзад е хеп. Отзад си носи и това и акумулатора на колата, да не мога открадат. Само това бичи му. Караш ли, колега? Да, вейте, куиче ви. Караш ли? Е, да, тук гледам нещо много трафик пред магазина. Майко. Добре, малък бокс или голям бокс? Еми, аз мислях на момента да го направим, тъй като горе-долу знам той какви повече... Какви примамки има? Да. Не ползва толкова блесни и воблери, а повече ползва силикони. Ако ма как да го направим с повече силикони? Да, е тук са силиконите, само да ми кажеш кои няма и ще ти го направим. Еми, такива големи не ползва, неговите са от 1 до 10 грама, ако не се лъжа. Тук са куките, а това са силиконите. И аз това смело как? Значи оцелилна жена. Ето тези слендерите са хубави, okay. И тези също. Добре. Канибалите. Този стария канибал, новия канибал. И тук има ето тези. Щом не ползва толкова големи. Добре. От тези канибали. Няма от тях да. Да, може да му вземеш по един от свят. Чакай само да взема кутията. Ето направо, ето тук си ги слагам. Много бъдно. Ай, мисля, какво виждат по-специално от тях. Да, те си запастърват и виждат много гадно. Да. Ето такива, на худжи, от
Окей, добре. Ще вземам едни от тях. Сигурно ли си? То там има пустели, предполагам. Нищо не ще помириш много гадно. Много гадно мислиш. Имате ли отворена либра? Не. Да. Искаш ли да отрежда помириш? Да, преди да вземеш. Лебе да си знае. Защото това ако се разсипе в колата, трябва да продавате колата. Добре, не, трябва да върнете на вторичен, не да продавам. Чакаш да му го вземеш. Ама, лек... Не ги видях, че да се спомня. Мириш на сирена даже, не е толкова гадно. Явно, аз съм свикнала на тези миризми. На снакс. Да, точно на такова. Добре, слагаме му е от тия големите... И това привлича рибите, сериозно. Да. Окей, добре. Това е сетче за костури и за дребнището клетка. А това вече, това е такъв размер, който ти ми показваш. Виж, и това е кутийка, вътре си има абсолютно всичко. Е такова, ако няма, това е готино да му го подариш. Защото има да си къса. Обаче аз съм да скочна на по-малкото. Добре, вземи му по-малко. Да има и за костури. Да, е такива. Добре, защото са големи приманки, за костури малко. Да има и едно такова. Да. Добре, слагаме едно такова. Хареси си? Ето ги за штуки, ако е бенечка. Да. Даже е голям фен, така че... Три подарък. Супер. Добре, има воблер, въртележка няма. Малко са мънички също като но стават, за дребнища гледа стават. Да. Защото наистина не знам дали по-големите ще му станат на въдицата. Ама не мисля, че оттам той ще си вземе друга, защото... Със сигурност ще му трябва друга въдица, ако отидете в колата. Която е проблема? Различно време на... Еми, приемам рано сутрин с сребристата, през деня с златиста или ако не искат на тези, слагам ярко за мен. Добре, през деня повече, това ще може да ще гледа. До края на месеца голяма кутия има подарък метър, така че целиш от промоция. Още един подарък ще има прави си. И той е штукарски. Е, идеално. Черта спряхме на Искара и хвана някаква бяла риба. И не знаеха колко е голяма, така че това... Да. Болко, отпредни ми телефона, бе. Да. Яваме да пробваме пред него. Ще му стане ли, бе? Ма ти в неговата категория ли си, на Крис? Да, със сигурност. Със сигурност. Твоята категория е по-накъв. А ти и Цай си ли си хареса, бе? Тия са за мен. Не, бе, и за Криско ще има най-вероятно. Ама ще трябва по-големия лек по-ленка. Не, бе, направо ми си да уби на Монтана. Айде, чакай. Ма и такъв кеп ли ще му вземем? Ще му вземем, бе. Ще му вземем, бе. Ще го бургваме, Макс. Бара да искаш. Дай новата визия. Дай, да. Той Криско е с голяма глава, не знаеш. Маря да го заснемете, като му ги подарите. Екстра, бе, сериозен аутфит. Тък му си ходи по дискотеки. От до. А, е това е рожденника, а той всъщност спечели и тогава и сега пак най-якия подарък за него. Ето го, бе. Е, виж, че е такова, виж, че е дебело, виж, че е колко мене, виж, че е яго. Хиксел. Соса. Това остане очила, а при мамки не има ли я му взимат? Тук съм му събрал. Ти ли му събра? Събрах му някакво. Чакай да му ги сложим в кутия. Ето да видим сега какво му събрахме на Крис. Фиш комбо. Да. Тела за фишчета. Куки, глави. Две въртележки Savage Gear тройки. Една златна, една сребърна. Само за штуки ли му събра неща? Горе долу, тук имаме два гравити кранка, един зелен, един костур. Да има? Да има. Че като си го се скъса. Един капацитет, един беташат. Екстра. Беташатче, едно майонет миналче. Яко канибалец. Две шепи канибали. Две шепи канибали. На кило. На кило. И свичър ли му взе? Свичър, шапка, обувки, гащеризон. Кепа. Елек. Да, бе, той на колко става, бе? Елек и кеп 30 правим. А, 30 юбилей. Ей, аз до година стягайте се от сега. Ама трябва да си ги фанеш, е тия за приятели. Добре, кепа. Аз до година ще направя 30. Аз имам един познат собственик на магазин тук. Да, и ме разчитам. 20. Боби точи ръце да смята. Гледай го как се ухилил. Пресли имаш работа да смяташ много неща. Айде пускаме един ваучер за Крис. Кой по-често заривах. Ето сета е готов. Отдолу догоре най-гигантския сет. Иначе няма проблем. И анбоксни тоя кашон. Не мога да познаеш какво има вътре в него.
Без да четеш. Не. А, дайте предположение. Не е много тежък. А? Не е много тежък. При мамка нещо. Не, най-вероятно е макаря. Не, стойка. Дай предположение. За кое бе? А, вече знам кое. Кое? Ще играем ли на гинци? Да бе, ще тая купичка да се разиграе, я гледай. Ще разиграем ли на гинци? Те, аз на штукария. Пастърва бе? Те, да бе, виж какво пие штукария 22. Майко, греда. Не бе, брат. Знаеш какво стана? Аз поръчах штуката, обаче те ми казаха, нема штука, аз забравих какъв пал съм пратил и те са го пратили с това. Топ марка, на марка. Значи печели 2-1 е това. Не бе, това е за 2-1. Това е за штукари по душа, дето бъдат пастърви. Да. Дето им се иска, ама не мога. Казах за штука, тя вика, не имаме штуки, викам, добре, дай им пастърва. Спайва, не е променен, естествено. Иначе пък гледай колко готи. Да, има много детално, гей. Точиците направо е скандално. Ще я разиграваме ли, верно? Мъшкар. Мъшкар. Добре, отиваме да храниме баса. Еми, айде. Хванахме и жаби, сега ще нахраним баса. Тези, които имат слаби сърца, да не гледат, защото ще храним баса с жаби. Родителски контрол под 12 години не се препоръчва за първи път в YouTube канала Храниме големия бас. Няма да ядем жабешки бучета, сега за първи път му давам жаби да видим как ще реагира. След това ще го сбиеме с костурите. За разлика от нас, той изяжда мечтици. Те са му мечти, но да ги хапне. Тук мога да започна с една червена перка, добре, ще хвана една дребна. Първата. Дори не я разбра. Обаче тая излиза. Да. И тая голема. Чакай, чакай, още се бори с тая. Ето е на туфли. Обаче е лаком, гледай го, там е в устата, още не е преглътнали. И гледа другата. Да, гледа другата. Ето тук какво става и в големия аквариум, има три костура. Штуката най-вероятно ще я пуснем на свобода, защото ми се струва прекалено голяма в аквариума, а и нещо я е яло, тук е доста ядена. И другите три костура. Тук ще е дома на баса, а там ще сложим аксалоталите. Това е, хора, ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате, а баса си яде живи работи, така че това е живот. Хищна риба. Като гледате хищни риби, ядат други риби. Няма с какво друго да го храни. Кренвирши пробвахме, не иска. Ай! Благодаря на Мири от Twitch Fishing.